Днес ще играем на една нова игра, Мотор Депот. Тук ще е много яка. Абонирайте се за канала ми, Цеци Донор, чета 0916 и за други, в TikTok Цеци Донор, чета 0916 и за Левкито и за моят приятел, той да се представи. Здравейте, YouTube на английски Мартин Долна черта 0815, а в TikTok на английски с малки букви Marti.15 долна черта 08. Да, и сега ще почнем да снимаме, ние си говорим с него, защото той ще снимаше клип. И ще само мина рекламата, аз ще ви задържа. Ето ни хора вече в играта, може не знам на коя кола да караме, да кажем какво можем да караме, малко се повеселим, да правим малко екшен. Пример. Ето хора, минах играта. Той си говори, той има клип, да разбрахме. Ще си играем на малко на... Кое? На аре някаква жигуля, моля, караме жигуля. Жигули, ти си чудна кола. Точно. Или так, о, да. Първо на караме. Не ми дава да се играем. Обаче, Цецо... Хората, Мартин, чакай малко да покара. Ето така кола и малко е по-минголано. Това жигули. Ще го... да го направим като хора. Тук дали? Не отменят. Нищо. Тук малко го направим дипо. Как малко да покараме? Сега хора ще играем на друга игра. Тръгваме, малко се покараме и вече да видим хора. Както виждате, аз съм от нов телефон, понеже ми подарих и малко ми е трудно да карам. Да играя. Аз се свикнах с времето. Това съм такси тук. Чакайте си пуснем фарове, има ли да да, сега съм я забрал, съм играл в миналата година, тази си играл. Имаме много пътници. Аз забрах какво ще да питам. Можем да си слушам някаква музика. На играта тя е някаква руска, тази игра е руска. Откъде му е музиката? Тук камерата. И после ако намеря музика. Може би на шорт ще ви покажа La Grande Combinazione. Радио, айде нещо пусим това. Исландия, Латвия и... Това как смисъл? Също съжалявам, че няма още да се го клипове на някоя една. Много слушайте него, той там говори клипа, може нещо да слушате, ама не всичко. Или късно тая игра. Ана майко, гледайте хора, какво става тук? Излизам сега от града. Аре, Цецо, после като качим клиповете, ти да гледаш моя аз това, да видим колко е. Аре, да мисля. Гледай готово, бе. Ми издържи такъв. Дай как, излизаме от това, на къде ще ходим. Първомай, аз така много я обичам. Тръгваме от градната ни локация Сервов и отиваме към... Видан и Вита. Да? Искате ли минаваме малко през Краснобор, Петрута, те ще лас много... Хайде да си изкараме по царския път през Виздиван. Аз тази игра съм я карал, да ходим към някой град. Искате ли варим към града? Много го обичам по град, Лапар, Ряд, аз съм ходил. Има едно село Пишик, аз не... Май Мишо, не помня, или Цеци беше направил един път да се гличнат на задната дума, иначе не е така. А пък някой... О, ти играеш MX World! Та игра е много яка, хора, може да играете една игра в Roblox MX World. Гледай, сега изпреварвам. Да посетят клип, да видят клипчето и се разберат коя. Аре хора, даваме газ на жигулката, свирка. Слушаме музичката на яка. Някак си на задна гума. За вас всичко правим. Гледай, сега го изпремараме то. Бе, това дърви, гледайте. Газ, гледайте какво става. Така, екшен, гледайте, така ще ми запърва. Уху! Гледайте, влазнахме. Мале, стигнахме температурата много. Газ. Гледайте, трябва да не бегаме. Дайте да не бегаме, газ малко.
Я гледайте, бензин, резервуара ми е до края. Тук е моста на влака. Ето викам, тук е разбития ми път, който мога да правим екшен някой път там. На тази жигула, гледайте, набира 120 бе. Тук ограничението е 70, ама ние ще бъдем... Ние малко по-газ ще даваме на тази жигула, дали? Хора, очаквайте, ще има епизоди на... Ние ще си играеме в пакта сезон. Нали се, ще има епизоди... Хора, сега ще пазим една тайна млъкни. Тук то нещо като пакта сме изтеглили, но ние сме сигурни, ще бъде това, ще направим продължение на пакта, това вече ще бъде да пакт сезон 10, защото има и мисля, че и 9. И вече ще направим пакта сезон 10, само че от нас Бай означава Мартин и Цеци. И другата ни групичка, Борис, Катерина, може би един Рости, ще видим. Михаил има, те ще бъдат... После ще ви я покажем в края на клипа. Ще разберете по-нататък сега. Тайна, малко достатъчно, защото сега имаме зимна ваканция. Някой ден през зимната ваканция само се съберем малко в ръце, почваме и снимаме, ще правим някакви яки неща. Тайна. От вас искаме да се абонирате до канала, да пръскате лайковете и също така да гледате клиповете. Това искаме от вас, ще ви правим яки клипове, само вие това. Пишете в коментарите на какво искате да снимаме, ще го направим за вас. Какво искате да правим, клиповете, просто или искате да правим. Колкото е смешно. Но очаквайте да кажем това, сега кой ден сме марта, днес сме 28. Очаквайте някъде към, може би ще видим 30-31, ако искат, не 31 не мога. Утре или други ден, на 29 или не, на 30 може би да можем да го снимем, защото аз мисля, че на 30 ще мога и ще снимаме 1 час, даже 2 може. Не, ще снимам от един на мой приятел, който още не е разбрал и няма му казвам. От неговия акаунт ще бъда. Да не гледа клипа той. Той не ми знае канал. Да не дам, че ви хареса музиката и или да му пише малко по-добре на музиката, но ще ви е... няма да. Какво? Хора, ние сме някъде на около 11-12 години, ще ви покажем си лица. На 1000 абоната, на 1000, дайте гаскаме 1000 абоната и показваме лицата и почваме тогава клиповете. Ще бъдат всеки ден, ще ви прускаме клипове. Шортове, клипове. Ще ви правим каквото иска. Даже който иска можем да му... Който иска да ми пише, ще си пусна в канала бизнес имейла да ми пишете. Който иска ще му правя реклама на канала или на нещо, ще правя клипове да му правя реклама за канала. Но искам първо да видя доказателство, че ще се абонирал за мой и ми лайква клипове. Не всичките... Да, и аз може да правя. Това ще ми бъде бизнес имейл, който можем да ми пишете и аз ще ми отговарям. Ще ми правя реклами там на каквото искате, зависите ли ще се абонирам. Коментарите, обаче за сигурно трябва да се... Това ще го направя в описанието. Аз ще ми правя реклами, ама... Я ще правя. Нещо... няма да можем за сигурност да има всеки ден баш. Когато сме на училище, няма може би всеки ден баш да има. Може. Но ние ще имаме лятната ваканция вече ще ви пръскаме от какво обещавам. Лятната ваканция ще има. Може да има, понеже ние излизаме и... Марто, на 500 абоната ще покажем лицата, защото на 1000 ще бъде много късно вече. Няма да ги направим. На 500 абоната аз ще покажем лицата. Аз даже от моят телефон не само мога да си натисна и то ще ми се покажа лицето, защото имам тук функция така. И мога да чертая разни неща и да ви покажам като игра. Само си покажа лицето, ама ниска. Не през камерата, той сега ще ми се... Само трябва да натисна една иконка и то ми се покажа. 500 абоната е тогава. А ти през някакво приложение не си носиш? Не, това си е нормалното на Samsung. Аз идех един Samsung A56 800 или 700 лева вече не знам колко е. Колко гигабайта? 256. Поне това е хубаво. 8 гигабайта RAM. Или 8 или 6.
Там тия песни, където ви пуснат, това са руски радиа, просто аз сложи на Витоша. Някоя българска, Фреш, Витоша, пишете по радио. Тетко става. Опа, дай малко да даваме газ, да нафренявам чукарите. Жигулката е, това е комби жигулка. Газ, ще го изправяме то. Оп, айде. Така че аз вече имам много клипи в TikTok, така че гледайте ми клиповете. Хора, сега се На 2000 абоната, на 2000 абоната Марто ще ти на 1000 на абоната искаш ти какво направим? Да кажем кой харесвам, искаш ли? Аре, на 1000. Аре на 1000, понеже знам, че на всеки му интересно кой харесва. На 5000 ще ви покажем снимка на тези телефони. На 5000. Нали първо тях ще ги питаме. Добре дошли в Minecraft Education, ти ще ги... Сега карат да влизам в профила. Защото знам, че много е интересно на хората, които ни гледат. Всеки иска да знае някакви тайни. Аз къде тръгвам на тук някакъв... Аз трябва да си върна към... Дали ще... Али по магистралката ще върна. Чакай, това не е тук на къпа, нали не тук? Хубре на някакъв нов апдейт, Падасията. Тук не съм ходил в този град, отиваме. Аре хора. Тук това е нов апдейт на тази игра и ще гледаме. Ето хора сега. Първо да вляза в Minecraft. На тази игра не съм играл от една година, ама да знах, тук преди беше затворен и още не са направили магистралата Детелината. Знам, че ми е много интересно кой харесва, ама на 1000 го правим. Ай, газ към 1000 и ще го направим за вас. На 5000 може да ни е интересно. на 3000 случайно поставим гаджета с тях, може да снимаме с тях. Е, прекъсвай. Ой, давай. Хора, това малко ни подчинявам, така. Аре, на 5000 ще се... Ако ставим гаджета с тях, ще снимаме с тях. Да, мисля. Опа, хора, гледай. Ма ние още сме такива малки. То вече има гаджета в колата. Да, брат, не има да. Ето, брата на Мартин, имаш 3 гаджета по на 6 години, представете си, дете на 7 години. Тагвайте, пишете, лошо е, не дей се прави така. Не е хубаво така, нали? На 6 години, то на ура. Чете хора, дали? Има ли някой, който е по-малък от брат? Да, той ще ми покаже за там. Здравейте хора, сега спорт ще снимам. Газ. Аре, Който построи. Искам да го оцените от седмите. Сега ще това за TikTok или за YouTube до Марко? Ако е шорт, го направи за TikTok. После направи за TikTok, сега верим. Да, това е легендата хора. Вчера за гърда около часа. Аре, дайте го изпревараме то. Ай, пътеките му даваме. Гледай, тръгваме тук да се върви. Колко ми харесва от едно до 10. Газ, хора, гледай. Обаче след малко се опитвам. Али! Добре, ти YouTube ще качваш ли, брат? За TikTok. Да, ще го кача. Аз така не си качвам, нали, което мога да кача в TikTok и YouTube. Окей, а то клипа колко време ти е дълъг вече? Не може 13 минути, 45. Хора, пътуваме! Да, ама ти почва от начало. Я гледайте, отиваме към Мураш. Хора, видяхте ли как скочи? Гледайте, Коста, за 14 минути от Сарапоз до Мураш тази игра е пролета. Много е яка, жестока игра. Да ми. Ако ви харесва, жестока игра, много яка. Обичам, мисля, че и мултиплеер може. Ако може, пишете в коментарите, че харесвате. Мураж и тук такива хубави градове мога прави състезания, такива яки коли могат. Те са от едно време, руска игра. Мураж, много ма кеф тази игра. Абе, прасе. Мотор депот. Ти ще видиш после. Да бе, нали ще видиш. Тръгваме в Мураш и отиваме до нашия град, който... Значи, да снимаме още едни клипове, докато реагираме на клиповете. Хора, извинявайте, просто изгледах от това. Чакайте само, сега ще напиша моето. Искаш ли аз да снимам клип, да реагираме на това клип? Да, аз мога правя реакция. Да. Да си мога правим реакция на клип на някой. Даже и на муци на някой други 20 ютубър ще правим реакция. Ето, вече сме на центъра на Мураш. Можем
Гледай така, то Жигули, гледай как дрънчи. Щупихме му двигател, ама дайте малко да го форсирам. Аре, дай малко форсирам. Дай му щупим. То Жигулито му замина направо прав. Здравейте, втора част на клипа за малко. Направо ни прав. Дай колко гледай. Каква причина? Гледай, на някъде. Ще качам другата част. Към тук. И един където никога. Аре да ходим към Андрин. Сега хора, само. О, можем да следваме, че ще мога да влизам от Жигулка. Погледнете, това е красавица. Ето, Жигули. И си чудо на кола, Жигули. Не те разберем, Жигули. Ти си моята кола. Хора, последно ви обясняваме, на 500 абонати си покаваме лицата на 2000 евентуално на 1000 се покажем кой харесва. И на 2000 на 3000, ако те искат, снимаме с тях, ако станем гаджета, ще снимаме с тях в YouTube. Обаче говори по-силно, защото ти като си без микрофон може да не се чуваш тук. Ами, добре, аз ще говоря. Отначало ще говоря заради Мартин. На 500 абоната си показваме лицата. На 1000 казваме кой харесваме. Над 1000, ако станем гаджета с тези, които харесваме, ще направим клипчета с тях. Клипове ще правим с тях. И то може да ние двамата снимаме клипове, например, да сме някъде навън, с тях ще сме, защото нали ние събираме на база. Да, ние си имаме едно место база. Хора, очаквайте утре или други ден ще ви пръснем YouTube, част 1 на пакта 10. Началото на пакта 10. Пръскайте лайковете и пакта да идва направо. Дидо Ди. Мистер Джак. Кевамбу, Мистер Джакпот. Дидо Ди. Всичките. Ако знаем, понеже ние не сме от твоя Майнкрафт. Никича, такива хубави ютубъри, така заминаха то пак. Как можаха, бе? За казиното гном бе, ако някой знае как да го правим да казва. Утре ще снимаме клип. Аре, Дидо Ди, идвайте тук при нас, Хевамбу. Пишете, ако случайно тагвайте ги в коментарите, Хевамбу, Никича, Дидо Ди, да видят клипа и като искат с удоволствие ще играем с тях на нашия свят. Да, ама те нямат пародите такова. Колкото и да е смешно хора, тагвайте ги, ако видят клипа, те си направят. Да влизат в сървъра, ще й дадем достъп до сървъра, да строим с тях, ще знам колко са добри. Тагвайте ги в коментарите, яко е хора. И те си като това го правят, са го правили на оцеляване, ние даже на оцеляване не можем да го направим. Някои неща ги правихме на оцеляване, други на такова. Ама повечето са на оцеляване. Те ти спорт имаш, да, за малко. Хора, за малко. Мога да играя в Roblox. Ще ви качвам на MX World, може някой път да пътим с него. На The Long Drive, хора. Хора, спомняте си, когато Дидо Ди снимаше на The Long Drive, или Shadow Hex, или Mr. Jackpot, и снимаха яко на The Long Drive. Ще ви качвам клипове на The Long Drive. Пишете вие гледате ли оцеляването на знака Стина? Стинова забравихме, давайте Стинова знака. Сега те снимат едно оцеляване. Не знам вече 30 епизода по него. Трябва и ние да си направим на това. Разбира се, хора, ето сега вече мисля, че трябва да са Сара и сега сме тук на Адрини. Хора, сега съм виждам. Дето е сега да Добре, хора, минали сме 30 реални километри. We are the world. We are the world. Хора, почти сме тук. Тук сме в Адрин. То град, ако го знаете някой руски, ако гледам и казвайте, тагвайте някой руски, да види тук, че ходим в Адрин, дали е реално това. Това са някакви нови пътища, защото аз не ги знам принципно. Ще направя втора част на тази игра, откъдето пътуваме от Адрин до другаде. Аре, малко ще спазваме правилата до Адрин. Тия толкова. Влачиме за тията, но аз това не ми спам.
Тук е забранена лентата за изпреварване. Малко трака тази жигула в поста. Кой е това, бе? Хора, вижте някакъв прозорец има на това. Ана, мама! Съжалявам. О, хора, света ми чека. Проблем, хора, света чека на двигателя. Малко са влачен като стари турши, ама коса. Тръгваме, газ. Адрин е тука, е със Ево тука. Хора, светла чека на двигателя, майка. Върнах се, хора. Цецо, сега се сетих. Хора може в TikTok да или тук да ни... По-точно в TikTok, аз се сетя да правим клипчета, да вие да впишете телефона, това марка е, какъв модел е и Цецо може да ги оценяваме. Ние така двамата си направим моделни порези. Хора, видяхте ли как ми излезе тук, понеже известие съм се включил известието за неговия канал, видяхте как излезе Мартин до черта 0815, ето игра, видяхте това. Ние до Адрин няма да стигнем, така че хора... Ще стигнем. Его е тасен по Адрин. Айде. Бавно излигулката, какво се прави? Хора, сега И хора, това ще бъде препоръчително, както утре на паста яко, казвайте гледай го това, бе, гледай го това, кака мушка, бе, и не се спряха, види, аз знам, че те руските много нахалени, това е Украина или немца. Ето, Адрин, айде, тука сме, бе. Тази жигула няма оцелеш, паркираме къде? Дайте още малко тук и ще паркираме, да кажем... Ти клипа ще го спираш? Ще го спирам само да се Кога аз ще го спирам да се играе без това? Това беше плина, хора. И пътеките! Хора, е тук на цигарата, ще спрем тук, на цигарата обръщаме. Тук паркираме рейса, да излизем. Така, така хора, паркираме и да се движим. Надявам, че ви хареса клипа. Заминали стран. Надявам, че ви е харесал клипа и до нови след. Абонирайте се за канала ми, очаквайте част на това, разбрахте другите правила. И хора, чао, до нови срещи!